Момент. Коментарът за двубой. Мисля, че днес изиграхме един добър матч. Даже може да съжаляваме, че не взехме трите точки, понеже се давахме много добри ситуации за гол, но не успяхме да реализираме. Нямаше добра така. Ситуацията при гола, какво се случи там? Успяхме да изчистим топката при корнера, но при втория удар избих топката на страни, но там се оказах футболист на ЦСКА, който е довкаран. Как успяхте да се вдигнете всъщност след това, което се случи в Разград? Ами как, ние сме един отбор, мисля, че днес точно показахме, че сме един отбор, един добър колектив, който е един добър отбор и... Как? В смисъл, излезахме и играхме, в смисъл... Томас Левски, очакванията за него? И, ако играем добре както днес, мисля, че можем да, можем да победим Левски. Ние сме добър отбор, който ни трябва да се преценява. Благодаря.